дамо се, не би не може да го снимам това. Как влиза водата под къщата, най-вероятно някаква мелница ли е това? Много тарикатско. Е, сега се видяхме с Люси, седех 2 часа и нещо тук. И сега тръгвам за към третия адрес. Етра разтовара. То стана 2:15 и имам още 2 часа от там. 4 часа след това, надали ще ме разтоварат, ама... Дарбес беше залепена лепенката. Много странно. Превишавате ограничението на скоростта. Днеска петък, моторите тръгнаха. Един път интерес българско знаме. Готино градче е това, Сен-Жирон.
тук на тази бензиностанция имаше червена нафта, 1,20 и нещо беше литъра. По принцип с червена нафта, ако те фанат в леката кола, глобите са големи. Те, червената нафта е за трактори. А, една жигула. Ха, направена на пикап. Това може би беше Fiat 124, да, ама като жигулата същото. Това ми пищи, че имало радар след 150 метра. Къде има радар са? Къде има радар са? Я ми кажа. Усещам как няма да разтоваря аз днеска. Аз Люси не съм го виждал от миналото лято. А, каква къща, какво ще кажете? А тук пък къв замък има точно от среща, ама дали ще се скива? Замък, ама такова баята къща, така аристократична. Е, гад, искав готин вход. Готино кръгло са направили. Е, гати. Много красиво. А, къв си троян, ама той се е разпаднал. Това беше гати в дълбокия комунизъм в България. Само най-големите тарикати караха такива ситуации. ДС ли се водеха? Уникална кола е това. Гледайте какви оранжери. Не знам какво отглеждат. Ей, какво творче. Много, много е красиво тук. Ега ти, като ми падне под 50 км в час скоростта, спира да ме предупреждава за радара. Ево, дадох леко газ, пак изписука. Аз не видях радара, май. Ай, тук има. И къде има радар? А, вандата, то нищо не се скива, готини бяха тия сълца. Ама тук е поле и гора. А, после ще снимаме, като има нещо интересно. 11 минути. Реката много красива.